Гайс, имаме нов еквипмент, нека шоукейзим, това не е микрофона. Да, това е за снимане, опа и флашлайт, да, това е. И ще ви снимам. Окей, акшън. Така. Какво става, хора? Как е деня? Тук сме с бандата. Това е ясно, че нашия човек мрази черни. Да, достатъчно за сега. Добре. Какво е това? Бягай! Бягай! Не ми се умира. Не ми се умира, guys. О, shit. Той е тука! Ту беше там, мина там. Окей, бегам. Не. А ти снимали го? Снима го. Гай, загубихме Ай, котсто. нещо ме подгони. Загубихме котсто, сега отиваме да го търсим. И това е. Намерихме котсто. Нека палим. Айде да палим. Да, не знам. Загубили сме. Тая игра ми е забавна, дори FPS. Не сме Насам сме. Алекс!